Първо трябваше някое дете да обикаля с голямата питка и цялата къща. Добре, ма аз това го казва. Разкажи сега. Няма. Хубаво си питка, където има дете, което е стабилно ходещо. Си мисля, може би или Лея. Или Ема, или Лея, да. Най-големи, Добре. Добре, Лея и Ема могат ли да дойдат за малко? Ема, явиш? Колко ли има? Голямата Лея, може би. Голямата Лея. Лея, тебе вика. Кофите вика. Лея, ма очилата ще ви дадеш ли? Ти искаш ли да участваш в едно състезание? А ти? Ще се състезавате двете и който спечели, ще носи питката. Трябва да носи детенце, което ходи добре, да донесе питката през цялата къща. Добре. Кой ще каже едно стихотворение? Пръв. Добре. Кажи едно стихотворение. Баба ми аз видях, като стана голяма. А ти ще ни кажеш ли едно стихотворение? Ими тогава Лея печели състезанието. Кажи за Великден. Добре, значи Лея ще носи питката. Беб? Не, тази. Я кажи сега какво трябва да се прави. Питката се обикаля къщата и детето трябва да много да внимава да не се спъва, за да може живота на Яна да е без спънки. Добре. Значи трябва да не се спъваш и трябва да минеш през цялата къща, да обиколиш и да върнеш питката тук. Хайде първо през стаята. Добре, браво. И тук има едно тайно място в къщата, знаеш ли го ти? Тук има един тайник. Я влез вътре. И тук сме минали. Браво! Сега през банята. Много внимателно да не се спънеш, защото ако се спънеш, няма да е добре. А тук, Лея, едно местенце остана само. Ето там. Ей, там на вратата. Супер. Браво. А сега в кухнята. В кухнята и последно го носиш тук в хола. Добре. Браво. Браво, обиколили сме цялата къща. Знаеш ли колко внимателно е обиколила навсякъде? Внимава да не се спъне и не се е спънала. Браво, Лея! Страхотно си се справила. Браво. И сега какво се прави с тази питка? Сега тази питка аз трябва да е търкулна и аз да тръгне след нея. Маничката. Чакам да ще види всички неща. На майката на Яна. Така. Не, на Яна, На Мая. на Майя. Кой носи питка? Нещата не са равностойни. Добре. Добре. Айде, слънчице! Опала! Айде, Яна! Това е за Яна.
Къде ли отиде питката? Хайде, само май да й говори. Я виж какви неща има на масата, зайка. Питката ще я оставим сега. Клаб. Питка. Знаеш ли? Сигурно бях. Правиш ли друго, ще си харесаш ли? Не. Чао, чао. Значен отговор. Яна, нещо друго? Няма ли да си харесаш? Я виж? Айде след спортната кариера. Я разгледай. Пате, дай ми топката. Дай. Виж, искаш ли нещо друго да си харесаш тук от масата? Я виж. Ти напред да не я вижда. А, така. Браво, Патенце. Браво, маничка, дай ми го и това. Хайде избери още нещо сега. Я разгледай хубаво разгледай. Чисти Какво друго ще ми дадеш, Патенце? Я си избери още нещо. Тук е кораба. Точно така, сладка моя. Браво, маничка. Дай. Браво, тати. Браво, маничко. Пате, сладко. Си обиколиш целия свят. Да. Книга. Толкова? Шефче на волейбол по света. Точно така. Ще има достатъчно пари, за да може да си спортува и да обикаля целия свят. И да си снима. И да си смята. Ма не го е взела, само отстрани ги даде. Не го е взела. Чакай сега, пласки сега. Има още. Има интерес там. И ще данъци да си сметне. Обаче много внимание на книгата. Еми, това е. Основният интерес е да обикаля света. Както и се цвете за да Яни. Тя сега отиде. Ама трябва да се Е толкова? От тук? За какво е? Ми за нещо, което ще се занимава с животни. Животновъд, ветеринар, доктор Долитъл. Пръстене за намирач на съкровища. Яни. Аз нарочно да радя за тебе. Да изснимам как Ама аз снимам на клипче в момента. Ама ще спирам клипчето.